Завет първо нещо да Рибал. Или някакви други. Някакви рандомни игри. Ще играем. Не съм тъпи игри, хора. Ще играем нещо в Roblox. Така. There's a Scooter World. Coconut update. Това е игра. Колкото игра. Game Studio. Кукурин. Чек. Кукурин. Welcome to... Кукурин. Тапил. Някаква... Кукурин SMA Max. Като моята. Като не моята, ако не щете един приятел. Чаках много. Колко много. Реально бавно. Той беше брутален. Беше брутален лош. Чуть спане от леглото. Спам. Не забравяйте, ако ви харесва това видео, пъкнете го и натискайте subscribe. Така. Аз сега се връщам да намеря нова игра. Така, ето ме отново. Имаше Luxury Sports. Знаете ли какво хора? Нека да реагираме на YouTube видео. Ще реагираме на YouTube видео, точно. Кое обаче? Ето това. Как без доклади да минем? Дай това насам. Имате тъпи мъжки разбирания. Това е на моите училищни приключения. Ти не искаш ли да помогнеш на майка си? А да се извиниш, не искаш ли? Хайде да елате. Приятели, все още ако Мисля, че не е на истинско български. не сте се абонирали за канала, направете го сега. И не забравяйте да харесате това видео. За нас е много важно.
Приятно гледане. Училище 3, епизод 4. Разбира се, разбирам, че вниманието Чехте ли как продължава? Вече. тези момчета, които първи започват конфликт. Но и двете разбираме, че той явно не казва всичко. Казах истината, че загубих бас. Разбира се, сам изгуби, после сам нарисуваш шкафовете, сам се заключи вътре и не можеш да излезеш, така ли? Да, точно така беше. Дима, за глупаци ли ни взимаш? Така. А забележката от нови Да, направо. Чайте. To stop driving for... Така. В превод не знам как. Да. В превод означава човекът, който последен спре да кара фургон, не знам, печели $1000. Така. A monomobile and an e-bike to ride. Everything you see in this video is filmed only for experimental purposes. We don't support dangerous or reckless driving. We got east, Маняк ще карат на заново маса. west, south, and north. And if there's an object or a barrier that you can't cross, that means you're eliminated. Who wants to pick where they're going first? I'm going east. See you. I'm gonna go west. Oh my! Rocco, where do you want to go? North. See you later. Alright. Each of us have a cameraman to make sure that nobody cheats. So cameraman, take the money and give it to the winner of the challenge. Let's go. We have a phone. Тук съм.